Уважаеми слушатели, или си събуйте гащите, или ги обуйте, защото слушате смях без гащи. Из залите на съда. Бракоразводно дело номер 1. Да влезе свидетел номер 1. Ето, ма, другара, сега влезнах. Кажете ми име, презиме и фамилия. Поно аз се казвам Крум. Така, презимето? И през име, и през лете се, то са неизмерено, но се е същото. Ма кой те пита как се казваш зими, как се казваш лети, бе? Питам те име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Крум Зарков, другара съдия. Така, трето? Трето съм го забрал, да го не помним. Имаше още едно Крум Зарков от Дрънков. Добре, дето и Дрънков, как ще го запиша? Па да си учил да знаеш да пишеш. Бата огазол съдят, разбиш. Бе, ти чуеш се какво говориш, бе? Как може да кажеш така? Той съдебна зала, бе. Айде, не. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело. Га си роден? И аз съм се родил по черешово време. Га, бра, черешите, майка ми била по черешите и там е фанал коремо и аз съм иззнал колкото ме гледаш. Бе, година, дата не знаеш ли, бе? Годината е некъде измежду годините, ама дата ти, че я намериш, защото си поучен. Слушай, бе, ти паспорт нямаш ли, бе? Я ма пашапорта му не, черливото намирили, па мислили, че е некой тефтерци и си избасали газовете с него. Ма как ще си избършат да го повтарям аз. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело, от страна на мъжа си свидетел. Таз другарка, виждаш ли я? Познаваш ли я? Виждал ли си я някъде? Чекай да го видим. Моля да те познавам. Да знаете, га съм гледал, какво съм се дървил 2 часа, значи го умаля. Бе, нас не интересува какво си правил, бе. Нас не интересува какво точно си видял. Седим си в гората, другаро съдия, и си цепим дърва. Цепим си дърва, цепим си дърва, цепим си дърва. По едно време усещам, се чуват някакви стъпки. Обръщам се, виждам те тази другарка, с още един се фанали и се прегръщат, се ливат. Прегръщат, се ливат, се прегръщат, се ливат. Сега тръгна след тях. Не съм любопитен, ама викам, тия мога взема са наебът. Ама молим се! Без такива си не зубе. Да, я реко, мога да не се ебът. Абе, разбрах ми кой не направя, бе. Дай нататък, разбрах ми кой не направя. Да, за ебана нема говорим, нали? И легна она до учинка и почна да се боричка. Ту она отгоре, оно доле, оно доле, она отгоре, она отгоре, оно доле, оно отгоре, она отдоле. И по едно време другаро съдия, он като се беше изсерил целият като лимон. Че като си бракнал в гащите, като извади един такова голем кур. Но така да ден казваш такива цинизми, ще кажеш културно му, извади един член. Да, он извади един член, ама бая член беше. Абе направо курси беше, ма член да бъде как му вика, бе. Че го размандахерца насам натам, он е ми ти член. По едно време, като дигна роклите, като смъкна гащите. И я като видох, другаро седя, извинявайте, ма на путката членка да кан да знам се не объркаме па. Слушай, Штафана, ще свърля вина навън, кайде, путка членко, умраси ме имени, аз ги каза. Нас не интересува, че съркоплява ли са или не са съркоплява. Те от начало така бая се съркоплява. Те съркоплява, ама накрая като са фана, като му тегли едно ебане. Марш, веднага напускай залата, кой го намери този, бе? Ма чека, бе, другара съдия, а така си го знаем, така си го говорим. Ма искам да питам тази думичка член какво значи, откъде произлиза. Абе, че това дед ти каза, да го казваш, бе. Дед вика, че го мандаерцал, бе, я било. Абе, ама член кур ли е, бе? Бамо, мамата. Та мене от теке сето за кур ли ма има, бе? Мамо да бъде, брат.
Бай Петко прибирника. Бай Петко, браве! Ма като ти казах да дойдеш да докараш 10 агнита данък за годината, го накараш ги, бай Петко. Браво, бай Петко, момент да ги преброя сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, бай Петко, браво, значи 9, 10... Чакай бе, 9, май ги объркай, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бай Петко, ми те са 9, бе. 9, но каза 9 агнита да докара, ами 9 агнита. Да, ама те не трябва да са 9, бай Петко, а трябва да са 10. 10, да, 10. 10, ама те не са 10. 10. Ама те са 9, бе. 9. Ама, бай Петко, гледай сега, ти имаш данък за годината да докараш 10 агнита. 10, да. Така пък ти си докарал 9. 9. 9, ама не става с 10. Трябва да са 10. 10. Абе, бай Петко, бе, ти трябва да докараш 10 агнита. 10, но каза 10 и 10 докара ми. Ама те не са 10, бе, бай Петко, те са 9, бе. Ама 9, Ама кой го намери това, бе, ко повтаряш с изменкът папагал, бе? Слушай сега, я елат тук 9 човека. Я се наредят всички. Фанят всички по едно агни. Гледай сега, бай Петко, 9 човека фана по едно агни, аз съм 10-тия, за мен няма агни. Защо за мен няма агни, бай Петко? Па ти за курли ме държета си не фанати, но агнете ме му дадо. Запитали Шоп, защо няма раждаемост в България. И той какво отговорил? Ама я ще ви го кажем направо, защо няма така се каже такова, няма раждаемост. Ами как ще има раждаемост? Право на право, да ви кажем, жените, нашите жени са си пички, както си требе. Обаче мъжете са ни путки. Това се казва, че ние сме еднополова държава. Не може да се ражда. Нема кой да ни... Двама Шопи отиват в Америка и тъй като минали много път, изхарчили всичките долари и им останало само $1. С този долар те решили нещо да хапнат, влизат в един ресторант и гледат на менюто, тъй като не могат да четат английски, четат само цените. И виждат, че пише 50 цента. Единия казва: слушай, приятел, да, сега направим така. Сега ти ще си поръчаш и ако ти хареса на тебе, ще ми кажеш да вземем и аз. Да не изарчим целият долар, нали, да издеме само поне едното. Ако не е убаво, ако е убаво, ще вземем и аз и ще се найдем, па после ще видим какво ще правиме. Поръчат, идва сервитьора, показват му, той вижда, отива, връща се и им казва, дава им чинията, им казва ес. Вътре имало горчица с една филия хляб. Тъй като те не можели да познаят какво е, един си маже на филията едно парче голямо, лапа един голем залък и започва да му течат сълзи от очите, от носа и почва да се суполяви. Леле, какво стана, какво става, бе? Нещо манджата. Не, манджата уба. Манджата, вземи си ти. И аз съм една, що са минеш и ти. Вземи си ти, много е уба манджата. Ами, що ревеш? Рива сетя са за майка ми, тя поне миналата година почина. Има фана жал за майка ми, та се разривах така, та ми стана мъчно. Поръчай си, много убо. Поръча си и другия, лапа и той почва да плаче. В това време другия го пита: а сега ми кажи, защо па плачеш ти? Па и я плачем за майка ти, че умрета не мога да ебем пичката майчина. Двама Шопи според. Слушай, Коло, извинявай, че ще ти го кажем направо, ама да ти кажам, значи, твоята жена е голема курва. Къде ще го докажеш? Па да ти кажам, са, твоята жена първо на първо целият град га еба.
Второ на второ и аз га ебах. И трето на трето, какво ще кажеш за второто? Пак, какво да ти кажем? Първо на първо, градони не е много голем, така че не са ебали много ора. Второ на второ, жена ми е носителка на вируса СПИН. И трето на трето, ко ще кажеш за второто, а? И нещо за нежния пол. Жена моли мъжа си. Мъжо, ако ми пуснеш да отида на море сама, да се къпя, знаеш как искам да отида самичка, така да се къпя, да се отпусна, ама през цялото време ще си мисля само за теб. Па я мога да ти кажем, че по-добре седиш тук до мене, па си мислиш за морето, не е ли едно и също? Две жени се оплакват. Ма какво да го правя моя, ма няма го, ма не се прибира цяла нощ, ма. Го на обяд стана, още го няма и не знам, много ме е страх да би да е тръгнал по проститутки. Стига, ма! Ти винаги си мислиш най-лошото. Може да е умрял човека. Една майка със своето дете през една поляна върват и виждат едно магаре. Мамо, какво е това животно, ма? Това е магаре, моето момченце. Магаре ли? Гледайте. Ами, майко, що има такива големи уши? Ами защото е слушало майка си, защото слуша, а не като баща ти не слуша. Виж какви малки уши има. Ами, мамо, защо му и така голяма пишката пък на татко, каква е малка? Я върви, тя майка ти кога ли е имала късмет? Младо семейство тръгват за морето, качват се на колата, изминават 30 км от София и там жената се сеща, че си забравила банския. Мъжо, не могат да се къпя. Как се къпя? Горе се къпя, бе. Забравях си банския. Ще купим друг, бе, жена, спокойно. Ма как ще купим друг? Аз съм свикнал на 100, много ми така, допието ми така ми го прави хубаво. Единствения бански не мога друг бански да нося. Абе, бе, жена, бе, 30 км се измина, се върнем обратно, вземе се случи нещо, и аз се отдавиш, ти аз отдава, аз я нещо се случи, да не дава Господ, нали, поне аз да се отдаде, ама не дей се, моля ти се. Ама не, аз искам банския, моля ти се. Чакай, бе, той куче дет го носим с нас, но знаеш, че е дресирано. Ще му дадем да ма помириш и попутката. И то ще отиде до нас и ще донесе банския, защото аз вчера го мерих, мириши малко. Изпращат кучето и то тръгва, чакат 1 час, 2 часа, 3 часа, 3, 4, 5, 6 часа и накрая се задава кучето и мъкне комшията за кура. Срещат се двама приятели и си приказват. Слушай, Колю, чух, че твоята жена, не знам дали е вярно, ама била във Франция. Топа във Франция. Не, бе, ни копелета научили ли меба майката. Мъж си направил апарат, с който, когато го сложи на крака си и застане до някоя жена, той почва да действа, ако тя е в мензис. А ако не, той не действа. Излиза да го пробва и почва да търси да види някаква жена, някой момиче. В това време среща приятела си с жена си. Здрасти, приятел, какво правиш? Нещо малко на разходка с жената, тук сме излезли. В това време апарата почва да действа. Извинявай, само да те питам нещо, искам да проверя нещо. Насаме. Кажи, бе, твоята жена в мензис ли е? Другия си избърса устата и вика, личи ли бе да му еба майката? Запитали Шопа, какво ще кажете за политиката, за парламента? Той за парламента, ето го гледам по телевизията. Какво да ви кажа?
Па те, така, едни партии се събраха, там 3 партии стана, едните какви бяха са? Аз малко така ги обърквам, защото не може да запомним. Едното беше какви бяха, седа расили, какви вика, другите, дето бея БКП, какви бея те, педесари май са, педесари, и в средата майче имаше един доган, бе. С големия доган. Та този доган, ту при червените отиде па го наточи, ту при сините отиде па го наточи. И да ви кажем, парламентът е такова, некви цветове. От едната страна са червени, от другата сини, а от средата турско сини. Общо ливави. И тъй като стана дума за парламента, на един митинг пред него всички викат: демокрация! Демокрация! В това време се чува, че един бърка думата и вика: менструация! Менструация! Друг го буторе, брата, вика: не викай така, бе, демокрация викай. Абе, карай, бе, все едно, бе, важното е кръв да се лее. Двама мъже си приказват: слушай, бе, много ме е страх от тази болест спин, бе. Аз даже чух, например, че може от тоалетна чиния, като седнеш и да фаниш спин. То може, ама ако седнеш преди другия да е станал. Учителката задава въпрос на учениците: деца, вчера посетихме кравефермата. Вие видяхте кравите, видяхте как ги доят, видяхте каква е чистота, но защо очите на кравите бяха тъжни? Кажи, Петърчо. Ами, госпожо учителка, и вас 3 пъти на ден да ви дърпат циците и 1 път в годината да ви ибат, и вашите очи ще бъдат тъжни. Не се смейте и не си обувайте гащите, а се обърнете и обърнете касетата, защото следва още смях без гащи. Имаме слушател на телефона. Ало? Ало! Радиоиграта ли е? Точно така, радиоиграта. Първият космонавт, който е излетял в космоса, се казва Гагарин. Съжалявам, много за малко не отговорихте. Казва се Юрий Гагарин. Съжалявам за вас. И така, втория въпрос. Кой е написал Виенски валс? 1000 лева за този, който пръв дигне телефона и отговори. Имаме слушател на телефона. Ало! Виенски валс, кой го е написал, нали вие питахте? Да. Написал го е Штраус. Съжалявам, за много малко не отгаднахте. Съжалявам за вас. Йохан Штраус се казва. Ало! Моля ви задем аз един въпрос. Да, кажете. Моля да ми кажете какво е това черно триъгълно на жената между краката. Съжалявам от ефира, но това е путка. Съжалявам, за малко не отговорихте. На майка ти путката. Българин отива във Франция и решава да посети публичен дом.
Влиза вътре и казва: слушайте се, аз искам нещо хубаво, нещо, няма какво да ми искате. Ето ви там, дайте $50 и на вратите пише кой каквото иска, това може да си избере. Добре. Влиза той и почва. Чете на първата врата. За мъже с много големи курове. Те тук са ковича, моя бе майки. Я нещо по-тесно. За мъже с по-малки. За мъже с още по-малки. За мъже с още по-малки. Чекай да видим и последната врата. Мога да има ептен малки. За мъже с малки пишлета. Те тук са цепенаците. Отваря вратата и се намира на улицата. Обръща се и чете от другата страна. Без кур, къде си тръгнал? Младо момиче влиза в един бар. Добър ден, може ли едно уиски? Да, разбира се. Дава ти уискито, тя го изпива, поръча втори път. Може ли още едно уиски? Разбира се. Пак го изпива и така до 5. На 5-то пада под масата. Идва сервитьорик. Пак като не мога да пиеш, то пие. За какво да правим? Че да вкарам, че пари, няма пари, няма нищо. Че да вкарам складо. Тая готина, подкащо и не тегам един курпа, после че видиме. И без това не ми е платила. След като свършил работа, отишъл при колегата и рекал: колега, там една се напила, вземе и свърли там от склада, че е легнала там. И сега че изфърнем, отива той поглежда. Мале тая готина путка, как че изфърлим, бе? Че е тега един куриас. И така 7 човека сервитьори, накрая извикали полиция, дошли полицаите и те 4, и те я прекарали по един път и я закарали в изтрезвителното. На другия ден същата дама идва пак в същия бар. Вижда сервитьори и казва: какво става? Пак ли искате уиски? Не, то с път ракия, защото от уискито много ме боли путката. Телефонен разговор. Ало, енергоснабдяването ли е? Не, тук е водоснабдяване. Нищо, и на вас да ви еба майката. Жена се оплаква на мъжа си. Що че ядем, бе, на тази скъпотия, бе? Що че правим, бе? Що че ядем, бе? Гледай, бе, децата гладни, ние гладни, ма що че ядем, бе? Ти си лесна, ти че ми едеш кура, ми децата какво че едат? Жена решава да изненада мъжа си и купува един гардероб. След като идват дароделците, поставят и го и си отиват. Когато минава трамвая, който минава точно до къщата, гардеробът скърца. Тя се обажда на дароделица и казва: някакъв дефект има в гардероба. Като мине трамвая, понеже минава точно до нашата къща и скърца гардероба. Идва дароделица, поглежда гардероба и вика: момент да мине трамвая. Минава трамвая, наистина скърца. Той влиза вътре в гардероба и казва: слушай сега, аз ще бъда вътре в гардероба, като мине трамвая, да видя откъде скърца, за да го оправя. Когато затваря тя гардероба, мъже и се връща. Тебе, майката, тебе, какво правиш, гледай, каква мръсотия. Ни си измила, може ли така мръстия? Къв това гардероб, Той го нямаше вчера. Къв това гардероб, ти какво правиш вътре в гардероба? А дароделица казал: ако ти каза, че чакам трава, няма ми повярваш, бе, братче. Двама съседи си говорят. Слушай, ти знаеш ли какво станало на Петрови горе на 6-ти етаж? Какво? Тя си имала някакъв любовник и мъже и съвръщане на дейно, и тя с любовник, като ги завари, като извади пистолет и като почне. Та жена си, та любовниката, едното дете, та другото дете и себе си самоубил. 5 души жертви. Може да бъде и по-лошо. Как по-лошо, бе, братче? Какво по-лошо? 5 човека всички са загинали. Ако се беше върнал един ден по-рано, мен щеш да завари. Двама шопи решават да станат фалшификатори на пари. Стига сме си играли с тера. Да, правим фалшиви пари. Гледай са, американци, французи, все правят фалшиви долари, а пък ние ще направим фалшиви наши пари. И да не направим от най-големите, защото там ги проверяват, ще направим по 20 левки. Обаче,
Нали знаеш, че ако ги направиш без разлика, ще те съдат много. По-добре да има малка разлика и вместо да ги правим по 20 лева, ще ги направим по 19 лева. Направили една пачка и един рекал: беге, сега при Киро открил заведение, да ги развалиш тия 20 кинта, да им дали ще ни фане. Отива той и се връща и вика: то Киро много прост човек, бе. Развали ми ги, върна ми 1.13 и 1.7. Индианец и рокер се срещат в пустинята. Индианецът казва: абе, аз и смениме конете, твой кон много убав такъв, бе. Нема така, много ми аресва. Готово, сменят си конете. Индианец се качва на мотора, дава газ и изчезва в пустинята. И в това време рокера почва да го гони с коня. След 2 дена го настига, го вижда целият прибит. Какво стана, бе? Къде се удари? Абе, мане, бе, те твой кон, те такова големо око има отпред, едно дърво не може да види. Един баща имал сляпа дъщеря. Много му било мъчно и решил да отиде на някаква гледачка да му гледа дали това дете ще прогледне. Отива при гледачката и тя му казва: дъщеря ви ще прогледне, обаче баща и ще умре. Аз и тъй съм си живял живота. Като ще мра да мра, важно да гледа детето, то да живее. Обаче от какво да умрем? Чекай се напием едно обува, си умрем от убава смърт. Седнал, пил, обаче не мога да го фаща, като знаеш, ще умре. Абе, чекай, тръгнем аз към нас, мога смачка нещо и пада, умрем. Та, прогледне детето. Тръгнал, обаче нищо не го смачкал, стига до вратата и рекал: аре, и днеска няма гледа детето, пак утре, че си мрем. Чука на вратата, жена му отваря вратата и казва: айде, бе, детето прогледна, комшията умре, тебе да няма никакъв. На бойното поле през Втората световна война 2 българи се сражават. Стрелят. По едно време един я пита: Коле, кажи ми на какво мирише кръвта, бе, братче? Абе, аз стреляй там, бе, на какво мирише кръвта, стреляй, че ни щрепат, бе. Ама не, бе, братче, много ме интересува на какво мирише кръвта, просто да знам какъв е така миризма, каква е. Абе, какво мирише кръвта, бе, няма такова нещо, бе, стреляй сега, какво ме интересува на какво мирише кръвта. Но те моля, че стрелям, ако ми кажеш на какво мирише кръвта. На лай не мирише. Значи, Коля, аз съм тежко ранен, бе, братче. По време на режима в София, в зона Б5 на 15-ти етаж, един човек имал вода 3:1, само че понеже бил на 15-ти етаж, 3 часа на 3 дена вода. Идват му гости. Когато му дошли гости, той се изплашва: какво ще правя сега? Вода ще им намеря минерална, ще им купа лимонади, за готвене ще намеря вода, обаче за тоалетна как да им намеря? Взел 2 кофи и ги помолял: много ви моля, ето ги кофите, знаете, нямаме вода, ще задръстиме клозета, в тия кофи, аз после ще се оправям, когато дойде водата. За 3 дена напълнили 2 кофи, той се почудил сега как да ги изфърли и си рекал: бе, сега от тия ги фърля, така ги фърля кофите, ще кажа: топа, гледай какво фърля там. Чакай, вика, да направя нещо друго. Взел той едни буркани, затварял ги с капачки, 15 буркана напълнил, затворил ги с капачки, сложил ги в една внежа и отишъл да ги хвърля в буклука. На първия етаж го вижда Киро. Ой, Коле, какви с тия буркани, де че ги фърляш? Ами, гледай сега, това са, Кире, такива буркани от миналата година, компоти останаха, да ги фърлям да не се подуят. На другия ден Киро пак вика: Коле, абе, тия компоти май веднъж сте ги яли, бе, братче? Шоп и Търновка се возят в едно купе на влака. Влака влиза в тунела и се чува глас от купето: моля ви се, какво правите? Я не ме пипай ти. Айде, де, какъв стъква, че ме пипаш мене, бе? Ма моля ви се, ма какво правите? Леле, моля ви се, не така. Леле, ма какво правите ви, бе? Ма какви сте работи? Ма какви сте мръсни? Ма какво е той? Ма моля ви се, ма ви май бети.
Вестникарка продава вестници, идва при нея гражданин. Добър ден, може ли един вестник 24 часа? Да, заповядайте. А мога ли да ви задам един личен въпрос? Да, кажете. Имате ли путка? Простак, мръстик, не ви срам, маш от тука, махат се от тука. Чекай ме, питам ме, тая, пък какво се развика веднага? Спокойно. На другия ден се повтаря същото нещо. Добър ден. Имате ли вестник 24 часа? Може ли един вестник? Имате ли путка? Простак, мръстник, дивак, пак го изгонила. 5 пъти се повтаря това и тя казва на мъжа си. Мъжа, има един и сема пита дали имам путка. Какво да му кажем? Следващия път аз ще легнем под вестниците и като те пита имаш ли путка, че кажеш имам путка. И да видиш какво ще го правим. На другия ден той пак идва. Добър ден. Имате ли вестник 24 часа? Да, имаме, разбира се. Може ли един вестник? Да ви питам един личен въпрос. Имате ли путка? Имам путка. Ми като имаш путка, защо мъжът ти не е бе теба, е бе жена ми, мара ти еба майката? Отива един при лекаря и казва, докторе, знаете ли какво бе, така, извинявам се, че ще ви го кажа, ама много ми дала кура, братче, пречи ми, ще моля го намалиме малко. Как? Моля ви се, без жена ви не мога да реша. Не имам жена, бе, аз съм разведен, ние сме се разделили. Ама много ми е дълъг, пречи ми у краката, ето така, като вървим и пречи, мота се. Нека така малко го намалим. Ма не мога, как, колко ме, аз трябва да питам все пак от женския пол. Я да извикаме, сестра, ако обичате, вижте на човека това. Ау, какво е това, бе, какъв този човек, бе? Ами, той иска да му го отрежат малко, защото му пречи на краката, като върви. Абе, докторе, защо не му нанадате краката да станат по-дълги, да не му пречи, бе? Мъж при чужда жена, в това време звъни мъжа и тя казва, скъпи, скачай от балкона, моля се, скачай, ако ни завари мъжа ми, ако ни завари, той има пистолет, ще стреля, ще убие мене, ще убие децата, ще убие и тебе, по-добре, само една жертва, може пък и да останеш жив. Как ще скочим от 6-ти етаж, ма? Еби, нали си кавалер, нали ме обичаш? Добре, защо съм кавалер, ще скочим, маля, как ще скочим, какво ще правим, леле, скача. И когато лети във въздуха, вика, Господи, ако сега ме оставиш жив, никога повече не погледнем чужда жена, че си ебем само моята. Никога няма закачам чужди жени. Господи, много те моля, спаси ме. И пада в камион с мебели. Оглежда се, протяга се на дивана, поглежда нагоре и вика, маля, колко малко летех, колко много глупости казах. Един хваща гаджето си, улисва се по голяма любов, страстта го избива и почва да я съблича гола, започва и тя вика, Мореца, не дей, ма за каква ме мислиш, ма Мореца, не дей, вкара го! Той казва, що да го изкарам ли? Как ще го изкараш, бе, садис? Във влака се вози гражданин, който му става лошо, когато се вози назад. Пред него се вози дама, която се вози в момента напред. Той я попитва, извинете, може ли да се сменим местата, защото като се возя назад ми става лошо? На мене също ми става лошо, господин, и затова се возя напред. Да си взел билет, да се возиш напред. Добре, ти се благодаричен тълка, пък... В това време се сеща, че има хапчета против повръщане аерон. Закацил си сакото зад него, бърка в джоба, вади 5 час, гълта ги наведнъж и си рекал, сега се управих, не ми става лошо. Обаче до него имало закачено друго сако и сако до сако, той сбъркал джоба и бъркал на другия до него. А другия до него имал запек и пил за разлабване. След около 10 минути влака спира на една гара. На гарата знаете, че туалетната не може да се използва на влака и нашият започва. Какво стана, бе? Опа! Я! Бри! Моли, че се нагензам. Леле, па и влака спрел на гарата. Сега трябва да го чекам да тръгне. Моли. Дръж са дупе, не сме се излагали. Айде! Аба отгоре го спрех, отдолу се обади да му еба майките. Опа! Дръж се дупе, не сме се излагали.
Извинявайте, че така си викам, ама аз съм си такъв, просто репетирам, аз съм артист съм, репетирам. Такава репетиция, че усетите след малко, ако го пущим, аре бе влака, а тръгваме бе, 2 часа на нагара, бати влаковете, моля, влака тръгва, той бяга, отива до клозета и вижда, че е заето. Мама ти дева, на гарата се реша, на гарата, аре може да се излиза, че ти свършил малко, аз ще почваме, аре бе, братче, аре бе, айде, Кенза и спокойно, и аз свърших. Обаче отвътре се чува един глас. Блазети! Мамата ще му еба на този дет ми спи апчата! Таксиметров шофьор ял боб и като кара си подпръдва. Той не може да усети, че мирише, обаче идва един културен клиент, сяда до него, усеща миризмата и тъй като бил много културен, да не го обиди, му казва: извинете, колко коня ви е колата? Па 85 коня. Абе, некой от те коне май се насрал, бе, брат, че много мирише. И един телефонен разговор. Ало, банката ли е? Те, ба майката, и жена ми така мисли.